Защо емпатия? Много често хората ме питат защо да се занимавам с емпатия, защо да практикувам емпатия. И аз реших да направя това видео, да ви разкажа как емпатията работи в моя живот. Представете си ситуации, в които ви е трудно, ядосвате се, напрягате се, обиждате се, след което казвате на себе си или на другия човек: ти направи така, заради теб се чувствам, или дори си го мислите, че другия човек всъщност е виновен за това, как вие се чувствате и тези неприятни чувства, които изпитвате. Също има моменти, в които другите хора правят неща, които не ви харесват, но вие не се ядосвате, не крещите, защото преди това сте си починали, защото преди това ви се случило нещо приятно и вие имате в себе си ресурс да посрещнете това, което другия човек прави, с повече разбиране и най-вече не ви се натискат толкова много вътрешните бутони. Бутони, които ви карат да се ядосате, да се разкрещите, да се отбранявате. Представете си да може да практикувате това състояние на вътрешна сила и на вътрешен баланс. Състояние, в което се чувствате в мир, чувствате се спокойни и когато вашия партньор или дете или колега направи нещо, което не ви харесва, вие имате ресурс да посрещнете това с търпение, разбиране и абсолютно емпатията не означава вие да сте съгласни с това, което се случва. Въпросът е да може да разрешите ситуацията, да говорите за ситуацията по начин, по който да не разрушите връзката между вас. Аз имам една много любима метафора, че когато се обърнем към човек, който прави неща, които не ни харесват, имаме два варианта. Или да сложим още една тухла в стената между нас, или да почнем да градим мост на свързване. И според мен е много важно да сме съзнателни, че имаме този избор. Аз предпочитам, когато има трудна ситуация, да потърся начин да съхраня връзката между мен и човека срещу мен. И за това много ми помага емпатията. Емпатията се практикува. Тя не е нещо, което научаваме и остава с нас завинаги. Не е речник от думи, с които да накараме хората да правят това, което искаме ние. Емпатията е вътрешно състояние на мир и стабилност, от което може да подхождаме към другия, когато се случват неща, които не ни харесват. Може да изразим себе си по начин, който носи свързване с другия, а не разделение. И за мен връзката между хората е нещо, което се гради ежедневно, ежеминутно. И емпатията ни помага да градим по-силна връзка, основана на доверие, на разбиране. И отново казвам, не е нужно изобщо да сме съгласни с това, което другия прави. Не сме нужни да сме съгласни с детето, което отказва да си измие зъбите. Не е нужно да сме съгласни с тинейджера, който отказва да остави телефона. Не е нужно да сме съгласни с партньора ни, който отказва да ни подкрепи по начина, по който ние искаме. Не е нужно това. Въпросът с емпатията е да се научим как да изразим това, което искаме, по начин, по който другите да могат да го чуят. Да не чуят, както сме свикнали всеки ден, обвинение, критика, защото тогава те влизат в режим на защита и е много малко вероятно да ни съдействат. Когато се изразим с емпатия, тогава отваряме пространство, в което хората не биха искали да се защитават от нас, не биха искали да отстояват правото си на избор, а обратното биха искали да съдействат на едно друго човешко същество. Ако и вие бихте искали да научите повече за емпатия, ако бихте искали да я практикувате, каня ви на нашите обучения. Планирали сме 2 онлайн предизвикателства, в които да се запознаем с емпатията, да се опитаме да я преживеем, да я вкусим и да решим дали това е за нас. Също така сме приготвили и 3 присъствени обучения. Напишете ми коментар и ще ви изпратя детайли. Желая ви един емпатичен и красив ден!